До сега в областта са приети близо 2500 заявления за индивидуална оценка, като за лична помощ те са 86, от които одобрените са 45. Първоимащите трябва да подадат заявление към кмета на общината, като по настоящ адрес да поискат предоставени лична помощ, заедно с издаденото направление от дирекция социално подпомагане, което показва колко часа помощ трябва да бъде осигурена. Когато ползвател на личната помощ е дете с увреждане с 90 и над 90 степен на увреждане, се дава съгласие до 380 лева според броя на часовете от месечната помощ от 930 лева, която се дава по Закона за семейните помощи за деца, да се превежда от Агенцията за социално подпомагане на кмета на съответната община, която съгласно закона е доставчик на личната помощ. Условията за финансиране са различни, ако ползвателя е лице с 90 и над 90% увреждане и с право на добавка за чужда помощ. Заявителят декларира съгласие тази добавка от чужда помощ от Национално осигурителния институт да се насочва към Агенция социално подпомагане и въз основа на това Агенция социално подпомагане ще превежда средствата към кмета на общината, който ще е доставчик на личната помощ. 356 лица ползват услугите личен асистент и домашен помощник в Русенска област, като 299 от тях отговарят на условията за включване в механизма лична помощ, който ще стартира от 1 септември.